ЦСКА спечели дербито с Левски от 18-я кръг от първата осмица на елитната група до 17 години. Ето и с какви стартови състави започнаха двата отбора. За червените на вратата бе Алек Коцев. Пред него бяха Георги Ангарев, Петко Аврамов, Никола Теов, Денислав Величков, Алекс Тунчев, Мартин Андонов, който носеше капитанската лента, Давид Георгиев, Калуян Пулев, Мартин Павликянов и Сами Хайдар. За сините на вратата започна Огнян Владимиров, който бе и капитан, а пред него бяха Антонио Георгиев, Кристиян Манолов, Антон Манов, Стоян Лазаров, Сашо Гранчаров, Александър Калчев, Радостин Стоилов, Иво Мотев, Самуил Барабанов и Самуел Велчев. Двубоят започна равностойно и през втората част гол не падна, а чистите голови положения липсваха. След почивката имаше ситуации и пред двете врати. Алек Коцев се намеси страхотно след удара на Самуил Барабанов от фаул. Минути по-късно стражът на сините Огнян Владимиров също направи страхотно спасяване след изстрел на Мартин Андонов. И когато срещата вървеше към нулево равенство, появилец се през второто по време Димитър Урумов отбеляза страхотно попадение 5 минути преди края. Той преодоля съперник, след което стреля с левия крак от сериозно разстояние и прати топката в мрежата на Левски. В продължението на срещата сините имаха възможност да изравнят, но отново Алек Коцев се намеси.